Добър вечер! Тази нощ над страната ще има ниска слоеста облачност, а утре през деня ще бъде предимно слънчево. Минималните температури сутринта ще са между минус 1 и 4 градуса. В сутрешните часове в низините за кратко видимостта ще бъде намалена. Вятърът постепенно ще стихне до вечерта, но през деня все още ще бъде слаб, а в Югоизточна България и до умерен. Максималните температури ще са между 9 и 14 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево, вятърът ще е умерен по високите части и до силен. Дневните температури слабо ще се повишат. Над по-голямата част от Балканския полуостров ще е слънчево в равнините с сутрешни мъгли или ниска облачност. Температурите слабо ще се повишат. По-голямата част от континента е обхваната от топла въздушна маса, студено ще остане над Европейска Русия. Там, както и в Северна Европа, ще се задържи облачно с валежи, предимно от дъжд, а в Европейска Русия от дъжд и сняг. Значителна облачност и валежи от дъжд има и в централните и южните райони на Пиренейския полуостров и Южна Италия. Над Западна и Централна Европа ще бъде предимно слънчево в равнинната част с сутрешни мъгли или ниска облачност. У нас в понеделник сутринта ще е студено с минимални температури между минус 2 и 3 градуса. През деня облачността временно ще се увеличи, но ще започне затопляне. Във вторник ще бъде предимно слънчево, а вятърът в повечето райони ще стихне. В сряда над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. На места по поречието на Дунав, в низините и затворените котловини сутрин ще има мъгли. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!